Здравейте на всички, аз казвам Адриан, това е каналът Адриан Плей. И миналия път стигнахме малко по-напред до втория жрец, не знам защо ни е върнал тук. И каква модификация ползвахме? На базуката, ако не се лъжа. Точно така. Отдавна ние сме играли Doom. Трябва да си продължим поредицата, иначе няма го бъде. Помпичката. А така. Довиждане. До тук ли бях стигнал? Чакайте да си ускора малко. Мишката. А така, това е друго нещо. Така ми е по-добре. Какъв беше тоя спид, бе? Чакай се, аз го избутах. Аха. Аз хубаво го избутах. Майко. Сега докато навлезе в игрицата. Трябва да убим втория жрец. Това ни е мисията. Щупихме оковите. А това нещо как мога го взем? Дори не съм натискал, бе. Добре, няма значение. Тук ще има много екшен. Братя и сестри, звярат дойде, но той е слаб. А така. What the fuck, man? Довиждане. Майко, тук стана като стана. Пичове мой. Турбалане. Починах си малко от дум, а сега няма се почувам. Събрах, че тука е само екшен. Екшен и екшен. Виж го как ни ще да мре. А така. Сега мисля, че ще умреш. Скорпиончето. Мой добър приятел. Апачка. Майко, тука стана мазал. Тука буквално стана мазал. А така, моят приятел и той дойде. Моят силен приятел. Ева тука. Айде! Нямаме патрони между другото. Ще изхъбим всички преди да ги възстановим. Майко! Бог на ми играта от всякъде. Айде! Ай, тук стана като стана между другото. Къде ми беше резачката, ако не е тайна? Окей. Къде беше тъпата резачка, бе? Забрах къде беше резачката. Има ли някой обикновено човече с патрони? Не! Това е за съвсем друго нещо. И ми забравих резачката. А, Ц! То пише, ама някой да гледа. Ела тука. Няма как да минем без резачката. Разбирате ли? Без тая резачка няма как да убием толкова много изрод.
Довиждане. Трябва ми малко броня. А, успяхме. Успяхме. Убихме демоните. Много добре. Айде да продължаваме смело напред към втория жрец. Влезте в базата на сектантите. Няма проблем. Мисля си това, че ме плаши. Ау, това е за допълнителния живот. Чакай, пак ще го ударим. Нещо не стана. Така че пропускаме всичко. И продължаваме напред. Вашето спасение е заключено в неговата гибел. Виждате ли, братя? Той загуби всякаква воля за борбата. Изящите му душата. Трябва да оцели. Защитете ме в час на нужда. Тези няма да те защитат, защото умряха. Тъпи такива зомбита. Сега какво? Следваме си пътя. Окей, нищо ново, нищо така впечатляващо. Ваш супер дърбовик. Еликт из прошлого. Къде? Жрици постарались спрятать его от вас здесь. Нещо със крили в мене. Супер бомбастичното ми оръжие, да. О, це... Нека пият мръсните... Айде! Ех, майко! Кво е това? Разбрах. Палач уже находится в здании. Агрессия приветствуется. Кой палача? Айде. Това по принцип го знам за какво е да се самозрявяват, но да. Да ти се не знае змиорката. Охо! Нямам патрони, така ли? Във въздуха го отрепахме. Ей, сега вече имаме патрони. Нямам... Ай-яй-яй! А, така, бе. Макс патронки. Помагай! Умираме, умираме! Направо си умираме. Няма шанс за нас. Ой-ой-ой-ой-ой. Ела тука да възстановим живот. Майко, какво напрежение само. Та игра е супер-супер мега трудната. Не, бах ти препятствието. Защо ме мъчите така, господа?
Колко неща не мога да отключа. И не знам как да ги отключа. Картичка. Затворен път. Опитат се да ме спрат по всякакъв начин. Да, и вратата не мога да се отворим. Окей. Окей. Ще минаваме от този път. Майко. Някой вижда ли стена? Не загубихме кой знае колко живот. Е, готово, отключиха се. Всичко се отключи. Кво е това? Това е за живот още. Това е за живот. Здраве, броня. Боезапас. Знаете ли, че това ще ми трябва, но първо ще предпочитам да си вдигнем бронята. Точно така. Ще вдигаме бронята на 75, което не е лошо. О, това беше за време, аз съм забрал. Гледай го. Бах ти тъпото, човек. 100 пъти го гърма. То е тапанар. Гей го сега. Да, няма как да стане просто. То тъпизъм няма минаване. Мамка ти мръсна. И глупост такава. Я си гледай работата. Това не знам също как ще го миним. Се върнем отново тука. Се опитам да го мина. Да, а така. Нека губим време. Ей, най-после. Губене на време. Добре. Не е добре. И? И? Аз не мога да го схвана. И? Какво? Нищо не ми идва на око. Добре, и кой има тука? Аха. Патронки. Резачката не ще да бачка. Оу.
Ах, колко секрети, колко нещо в тази дълга, дълга игра. Аха, и той се повдига. Идеална работа. Опа! Успяхме и всяко. И сега нищо. Да фак. Добре. И сега предполагам тук. Стига си хабил ракетите. Охо-хо. Ракети. Нали вече можем да ги бим отдалеч. Се възползваме от тази възможност. Нямаме патрони. Добре, окей. И тук няма нищо. Много интересно положение, но... Няма нищо. Държим се. Малко живот така. Но всичко е точно. Нямаме отново патрони. Какво става сега? Някакъв демон. О, това съм го гледал, това съм го гледал. Сега ще управляваме Doom. Doom демон. Ех, майко. Това ще бъде яко. Ей, сега ще видим какво ще направим. Да, играем за него. Сега управлявате дрон, мред. И ще ви помогне да заберете своето имущество. Добре. Добре. Пръска ги от бой просто. А, така са лети, като се задържиш. Това е картечница, да, фак. Махай се от тука, бе, Дундио. Всичко е чисто. А, видях. Мерси, демон, че се справи. В принцип, как беше? Форсаж. Ракетния залп. Нещо нище.
Но ми дава, че трябва да се върна. Ами и не ми дава да се върна. Сигурно докато не се кача, няма го бъде. Не, ни ще бе, ни ще да се качи. Нямаме ли? Не ще да лети, не ще. Не ми дава нищо да правя. А ми дава, че трябва да се върна. F. Блокирах. Натискам всичко. Почвам да спама всичко. Форсаж. Това е левия shift. Да. Това е за стрелба. А. Кой да гледа, да фак? Никой. Разбрах. Когато демон ти коленичи. Не мисля, че те кодекс. Минус робот. Благодаря за помощта. Намери кога? Да, това си е баш дум пушката. Невероятна пушка. Какво става тука, бе? Излизат ни всякакви чудовища. Нямаме патрони между другото. Добре, много добре. Спрях и да върва и всичко се омута. А така бе. Най-после малко патрони. Ела тука. А така. Малко патрони. Айде, довиждане. Отворихме. Тук беше пълно с патрони. Добре. За какво са тези патрони? Да. Видях за какво са. Ето за това са. Я го виж ти здравия, колко и як. А това глупаво създание, няма ли да спре да ме стреля? А така, умитай се от пътя ми. Останаха още три, вау. Това беше най-лесно. Още две.
Този беше средно ниво, може би. Добре, успяхме. Внимание, всему персоналу святилища уничтожить палача. Жрец должен выжить. Повторяю, жрец должен выжить. Този робот е уникален. Казва до всички, убийте палача, жрецът трябва да остане жив. Уау! Защо са толкова много? Готово! А така и бронята възстановихме. И живот имаме. И тези глупави капани не работят. И така се придвижваме все по-бързо и по-бързо до целта. Ау, отново блокирам път. Аз мисля приключваме тогава с тази серия. И до следващата. Абонирайте се, харесвайте се, споделяйте, коментирайте. До следващия епизод. Чао, чао!